Здравейте! Днес пекох баничка и реших да ви покажа моята рецепта. Ето как се получава: златиста, хрупкава отвън, мекичка отвътре. И изпробвах новите кури на София Мел. Реших да пробвам, да видя дали ще се получи хубава баничка. Много добре се получи. Ето вижте отвътре как е. Курите са финни. Рецептата е 5 яйца, разбивам ги леко. Към тях добавям 300 грама кисело мляко и 5 супени лъжици олио. Продължавам да разбърквам. След това добавям около 1 чайна лъжичка бак пулвер и продължавам да разбърквам до гладка смес. Ето вижте. Това са курите, които използвах. Снимала съм и състава. Можете да ги видите. За първи път ги ползвам. Това е 350 грама натрошено сирене. В тавичка с хартия на дъното слагам 2 от курите. Поливам ги с около 1 супена лъжица олио. Слагам втората кора. Поливам и нея с около 1 супена лъжица олио. Слагам от натрошеното сирене. То е по желание, колкото искате толкова. След това поръсвам от тази смес. Може и първо смес да поръсите, после сирене. Ето така. Продължавам, докато свършат курите. Пак една кора олио, след това втора кора. След това поливам с олио. След това поръсвам от сместа. Слагам от натрошеното сирене и така докато наредя цялата баничка. Най-отгоре, ето, слагам 2 кори и нарязвам баничката с нож на произволни парченца, защото така или иначе те не се личат. Ето останалата смес, която имам, и с нея поливам отгоре баничката. Ето така. Загрявам си фурната на 175 градуса и пека баничката около 35-40 минутки. Ето как се получава: златиста, вкусна и много ароматна. Ако видеята ми ви харесват, абонирайте се за канала ми. До скоро!